Здравейте! Вие гледате единствената здравна телевизия Код Хелт. С мен Божидара Пенчева. Намираме се в прес-центъра на БТА, където ще се проведе прес-конференция на тема Състояние на здравната превенция в България и помощта на новите технологии. Останете с нас и гледайте! Госпожа Пенка Георгиева, председател на пациентски организации Заедно с теб. Здравейте, как сте? Здравейте. Смятам, че една такава пресконференция, която провеждаме днес, ще бъде от полза, защото се прави една оценка на превенцията, на профилактиката, на здравето и се дава възможност да поговорим за новите технологии, които биха помогнали за тази превенция. Защо решихте да направите проучването състояние на здравната превенция в България и помощта на новите технологии? Това, което ме накара да направим тази анкета, това проучване и да разберем нагласите на обществото, е промяната, която се предлага от управляващите в посока премахване на личните лекари, на формата лични лекари и създаването на специалисти по обща медицина. И тъй като малко се говори за профилактиката, има неясноти относно превенцията и профилактиката на здравето, решихме да видим какви са нагласите на хората, както към профилактиката, така и в допълнение към новите технологии. Представям ви господин Станислав Радославов, основател на единствената по рода си България услуга Уелки, която дава възможност за грижа от разстояние за възрастни хора и за хора с здравни проблеми. Как сте, господин Радославов? Чудесно! Много се радвам. Чудесно. Кажете ми, как се появи идеята за създаването на Уелки? Ами тя идеята се появи, то винаги всяка идея минава през някаква лична история. Аз за личната история няма да разказвам, защото наистина прекалено лична. По-скоро си покрай тази история си зададах няколко въпроса и те бяха. Колко често, например, виждам майка си? Тя лъжи ли ме за здравното си състояние? Аз наистина знам ли какво е здравното ѝ състояние? Кръвното и пулса и температурата и. Особено в тия ситуации с COVID. Особено в тази ситуация, в която не можех често да я виждам, дори и да искам, съответно. И така всъщност се появи идеята за услуга, с която да мога под някакъв начин да се опитам да следя нейното състояние, здравното състояние и най-вече да съм спокоен. Пък и тя да е спокойна. По този начин всъщност се появи и услугата Уелки. Тя за това е за грижа от разстояние, за възрастни хора, но и за хора с здравни проблеми. В момента, в който започнахме да разработваме вече тази услуга, естествено, че съвсем нормално, като всеки българин, се опитах да видя дали няма безплатни приложения, дали няма някакъв вариант да приспособя някаква фитнес гривна, нещо, което да ми свърши работа, естествено, без да влагам каквито да било средства. Съвсем логично, нормално начинание в тази посока. Установих, че да, има десетки, да не кажа стотици, здравни приложения всякакви. Да, има от гривните на Apple до каквито се сетите други Garmin и така нататък гривни. Обаче всичко това, първо, беше много сложно да мога да го обясня на майка си. Как да ги ползва тези приложения, пък и аз съответно, защото всяко е за различни неща. И от друга страна, една такава, примерно, много високотехнологична джаджа, която да сложа на нейната ръка, дори да мога да я следя и така нататък, всъщност се оказа много голямо затруднение. Пробвах го, но беше много голямо затруднение. И така всъщност малко по малко се изгради цялата идея около това наистина да създадем, първо да намерим девайс, т.е. да намерим някакво устройство, което да е изключително простичко за един възрастен човек. Нашето в момента, което сме намерили, то всъщност има и 4 бутона. Единственото, което трябва да прави човека, на който е, всъщност да не прави нищо. Единственото, което трябва да прави, е да го носи. И да го зарежда на всеки примерно 72 часа. И другото, което е да се опитам да изграда около това всъщност услуга. Не просто използване на един ап, не използване на един софтуер, а наистина да има услуга, която да се грижи около цялото това начинание, около цялата тази идея за
за грижа от дистанция. Така, така се появи всъщност Уелки. При мен вече е госпожа Пепа Атанасова, пациент и ползвател на услугата грижа от разстояние за възрастни хора. Госпожо Атанасова, вие ползвате услугата вече повече от 6 месеца. Кажете ми, как решихте да се обърнете към Уелки и как смятате, че новите технологии са добър начин за превенция на здравето? Така, значи аз съм на 76 години, живея сама и страдам от сърдечно заболяване от няколко години, даже и правя доста често хипертонични кризи. И повода за да потърся тази услуга, не да потърся, а се случи да се срещнем с тази услуга, е от мои близки, които се е ползвали и са много доволни. Получих синкоп в къщи. Т.е. това е кратковременен загуба на съзнание, падане, а гривната веднага алармира телефона, с който е свързана. И този мой близък дойде, оказа ми помощ. От този момент аз реших, че никога няма да свалям гривната и ще ползвам винаги тази услуга, защото не се чувствам сама.